корупция, бедност, протести, насилие, ескалация. И в добавка – полицейска операция, посрещната с снайперски огън, улични сражения, убити и ранени. Светът и Европа насочиха погледа си към малка Македония. Кой е отговорен? Според едни Сорос и американците, според други Путин или сърбите. За трети България и Албания са влезли в тайна договорка за подялба на малкия си съсед. Протестите започнаха на 5 май, когато лидерът на опозицията Зоран Заев пусна пред журналисти запис на разговор, в който премиерът Груевски дава указания на вътрешния министър Гордана Янкуловска как да се прикрият извършителят на убийството на младо момче. Као циган лаже. Лаже као циган. Да не ја замајуваа целава работа, ќе ја расчистевме многу брзо. Не, ти категорично кажи, тој не е член на обезбедувањето на премиерот. Тој работи во Тигрите и тоа нема врска со обезбедувањето на премиерот. Парламент, полиция, заграждения, млади хора. Това да ви напомня нещо, но приликите стигат до тук. Протестиращите обявиха, че ще продължат да излизат по улиците, докато правителството не подаде оставка. За да си го обясним, отиваме в редакцията на вероятно единствения опозиционен вестник в страната – Свободен печат. Тук срещаме Бранко Геровски, главен редактор на изданието. В никоя страна корупцията не е това, което може да бъде приоритет. Няма страна, която да се е развила и да е станала богата, защото е била корумпирана. Корупцията, или по-турски рушветът, е част от нашата балканска традиция. През следващата година Македония ще е първа в Европа по ръст на брутния вътрешен продукт. Така отговаря премиерът Груевски на своите опоненти. И посочва като свой успех строежите в Скопие. Един от тях е наистина впечатляващ. Незавършената още партийна централа на ВМРО ДПМНЕ в центъра на града. Пред нея се изгражда и копие на Траяновата колона в Рим. Добър, разумен план какво да се прави с тези обекти няма. Ако правилно си спомням в София с ЦУМ какво да се прави, дълго време беше проблем. От такива сгради обекти няма полза, няма печалба. Грандиозното строителство в Скопие стана нещо като запазена марка на правителството на Никола Груевски. За някои това е растеж, но за други истинското доказателство за корупция. Много хора подкрепят успеха на Груевски. Виновни са само Сорос и неговите приятели. Те развалят нещата. По едно време на такива им викахме пета колона. Всъщност в Македония политическото напрежение е високо от януари, когато правителството обвини главният опозиционен лидер Заев и 4 други души в шпионаж и насилие срещу официални лица. Те отговарят с така наречените медийни бомби. Зрелищни пресконференции, на които пускат така наречените записи на подслушани телефонни разговори на управляващите. Това не е на Дивият Запад. Това не е Дивия Запад. Това е Република Македония. Човекът, който говори, не е каубой. Това е братовчедът на Никола Груевски. 9 години шеф на службата за сигурност и контраразузнаването. Това, което вълнува поне съседите, не дали ще си тръгне Груевски и неговото правителство, а кога. На един от знаковите бутафорни мостове на Вардар, рожба на сегашното управление, се срещаме с доскорошния съратник на премиера, а сега вече остър негов критик Владимир Лазаровик. Напрежението, което се усеща навсекъде в Македония, и вие можете да го усетите, ако се разходвате малце повече низ Скопие, е достигнало до една точка на катарза, ние го казваме, в което ние искрено вярваме дека протестите, които ще се спроведат, ще бъдат мирни, демократични и тие се протести срещу системата, която е креирана во овие изминали 9 години. Подкрепя го и Бранко. Ние Очакваме след падането на тази власт, след създаването на условия за честни избори, защото е необходимо преходно правителство, да изберем управление, което да работи наистина добронамерено, искрено, без корупция. Но в един миг цялото обществено внимание и енергия се отклоняват към третия по големина град в страната – Куманово. Тежък инцидент, престрелка, при която са пострадали най-малко 5 човека, сред които и полицаи. Част от тях бяха откарани в Скопие, в болници, включително с хеликоптер.
целият град е блокиран от тежко въоръжени полицаи и силите за сигурност. Все още не е ясно какво е причинило този инцидент. Говори се за въоръжена група, но данните за момента не са потвърдени. Атаката на полицаите е започнала в 5 часа сутринта, но заподозрените са отговорили с снайперистки огън и ръчни гранати. Албанската общност в града е силно развълнувана, като обвинява властите, че не допускат независими наблюдатели в квартала, където се водят боевете. Те смятат, че терористичната група не е от града им, а от Косово. Виждате зад мен, все още се издига гъст дим. Това е от преди малко провелите се престрелки в този град. Тежката ситуация принуди кмета на града да апелира за междуетническо спокойствие. Куманово днес се събуди в една драматична ситуация. Стрелба и детонации, и хеликоптери. Положението е критично. И през вашата телевизия апелирам към гражданите да са мирни и спокойни в тези тежки моменти. В някои части на града имаме разговори с политиците, представители на албанското население. Хората бягат от обстрелваните си къщи и провежда се и евакуация. Нищо он не може с мене. Я съм 82 години ту, он е дошъл за пара Груевски му да се малтретира с народ. Накиде и он. Според Вътрешното министерство в Скопие, въоръжената група искала да атакува правителствени сгради и полицейски участъци. Сръбското вътрешно министерство засилва охраната по границата с Македония. Заради тежката ситуация президентът на страната Георги Иванов прекрати посещението си в Москва и спешно се завърна в страната. Уличните сражения в Куманово продължават трето денонощие. От напрежение и ужас тази бременна в 7-я месец млада жена припада, докато опитваше да се спаси. Трудно се помага в хаос, но се налага. Айде, добре си. След преживяната кошмарна нощ, жителите на квартал Тоде Мендол не знаят какво ги очаква сред престрелки и взривове. Боян е избягал с семейството си буквално от ужас. Дойде брат ми со колата до близина некъде, защото беше блокиран от полицай и ме взема мене, баща ми и моята жена. Страх ли ви беше? Да, страх. Над града летят дронове на полицията. Те търсят свърталищата на терористи, най-вече около така наречения Зелен пазар. Официално македонските власти твърдят, че групата от 40 терористи. Загинали са 14 от тях, други са избягали или са се предали на полицията. В боевете загиват и 8 полицаи. СДСМ и още 18 партии и организации насочват енергията си в големия митинг на 17 май. От името на Обединената опозиция мога да ви съобщя, че още 3 партии се присъединиха към нас. Сред знамената и българското. Сред гостите е и Сергей Станишев. Когато знаете какви протести имаше против правителството на Орешарски, вие какво ще кажете? Сега подкрепяте този протест. Няма еднакви протести. Всеки е различен с различни поводи. От това, което винаги съм казал, уважение към гражданския протест. Защото вие видяхте тук в Македония миналата седмица побоище над протестиращи, арести, задържане, насилие. Това никога не го допуснахме в България, нали? Митингът шумен и шарен приключва. Остава палатковия лагер. Сузана е загубила работата си в телевизията, защото не е подкрепила правителството на Груевски. Сега е в лагера на опозицията. Питаме я, ще се стигне ли до сблъсъци с контрапротестиращи? Те са на друго място. Ние сме тук. Ние сме със самочувствие и ще бъдем мирни. От наша страна няма да позволим насилие. Надявам се, че и те ще имат разбиране за ситуацията. Митингът на хората, които искат сегашното управление да остане, все пак притеснява палатковия лагер. Но само защото според тях хората от контрапротеста не си давали сметка какво коства Груевски на страната. Груевски и неговата тайфа. Банда. Казваме и окупаторска, диктаторска банда. Те насъскват нормалните хора. Умен човек не би извършил такова нещо. Но обикновените хора, телевизиите, тъй като нашите медии не са демократични. Те не съобщават. Например, македонската държавна телевизия досега не е била тук.
На огромна сцена Груевски и приближените му застават пред народа, за да потърсят подкрепата му след 9-годишното си управление. Днес Александър Македонски възкръсна. Премиерът още има много поддръжници. Има проведени доста реформи и има правителство, което пази националните интереси на Македония, което е най-важното за една държава да остане и да върви напред самоуверено и самостоятелно. А тия медийните бомби не ви ли вълнуват? Какви медийни бомби? Мислите, че това е истина ли? Подкрепа за Груевски идва и от чужбина, този път от Русия. Сергей Лавров, първият дипломат на Москва, дори обвинява София в тайни договорки. В момента вече се говори за това, че Македония трябва да се федерализира още по-дълбоко. Да се направи федерация, може би конфедерация. И дори се изказват идеи защо като изкуствено създадена държава да не бъде разделена. Част от нея за България и част за Албания. Остра реакция на България към Русия. Българският министър на външните работи Даниел Митов определи изказването като крайно безотговорно и недопустимо. Ще дойде ли правдата, а с нея и мира? Македония все още е далеч от спокойствието.